Аз съм Минус БГ и тук до мен са котката терорист или Ендърплей и шматката. Да. Шматка ще викаш на баща ти. Добре, не се обиждаш, че... Добре, така само разваляме клипа заради една шматка. Ето го тук моето конче. Да, ние вече си направихме хоум. След малко ще трябва да го кръстя на кокос. Да, о, изчакай. Чай. Тук отзад имаме магаре и... Кажете хай на YouTube. Просто так ще казваш хай. Той са, Killer Ел са ние с Макплей и мислихме да строим такова за конете конюшна. Мика, аз ще помагам все пак, да. Чай, некъде трябваше да имаме дърво. Ма къде? Тук май. Не. Да идем до Warp Free да си вземем. Чакай, бе. Тук имаме, споко. Ама какво имам, бе? Че нищо не разбрах. Дърво ли, бе? Да, Макплей има един стак там за мен. Вие нещо сте ходили май да трепете. Аз имам 2 лега в мен. Ау! Хора, айде да си направим специален чест за легове. Ми тук при полшаните. Много малко е. Опа. Аз и сега ще бъдеш. Аз имам и 5 диаманта в мене. Имам и 8 айрон, имам и голд. Ще остави спидки, ще остави джамп буст. Най-добре ще остава стрел, ще остава. Иначе ние си преместим този чест, че е много тъпо така да е рандом, нали? Абе, отиди го там. После ще се разправим. Аз ще го правя. Ело сега строим, Аз го правя, искам. Вие през това време правете това нещо. Да. Хора, ние почти сме припълнили честа с храна. Аз, както в миналия клип, пак ще сложа IP-то за сервера тук. Аз миналия не го сложих, за който съжалявам. За това ще го сложа на 100%. Ей, тубата от нашия клас. Колко? Ей, тубата от нашия клас. Кой тубата е? Оставете Макплей, той не знае какво говори, не е наред. Той е малумен, не е добре за главата. И не обиждай, защото... Само казвам, че не е добре за главата. Не обиждай, Макплей, не обиждай, защото те махна от рез. Нали знаеш, че видео владее всичко? Или не, видео са Ендърплей, добре, как се нарича? Че преди... Беше видео с видео, Килър, ти почва и основата. сега съм бил ударен. И кода направим сега. Ой, хора, елате утре, нали знаете, че днес е петък. Поне ние ще го снимаме петък, не знам дали ще го качим в събота. В събота и неделя има евенти. Елате в сървъра през това време. Евенти са много яки според мене. Не знам. Опа. Аз ще снимам даже и като съм на евент. То и аз така. Стига да не ми лаги, ще снимам. Ето как Килър имаме малко магаре. Какво? Тук имаме пораснало магаре. Магарето ни порасна. Къде? О, да. Къде ще е това за конете? Така съм. What? Да, Олнера си казва отколкото си са. Лак. Хора. Да, къде ще са тия? Къде ще е конюшата? Какъв вчера съм? Искаш ли да е едно голямо и вътре да има отделни такива за трите ни коня? Даже Точно да е. Даже и го... Аз си заплювам. Оня там къде е кафявото с бяло. Без магарето. Магарето е за тримата. Да. То кон си е мой да знаеш. Къде? Иначе, ние да си направим... Да си Оправим оправим честовете. Какво ми направи? Махме. Щупи ги тия. Тук не е реса е. Тук си виси моя кон. Далечко. Аз мисля некъде... Аз имам пак много много правя мизерии. Добре. Ти снимаш ли в момента Макплей? Да, бе. Добре. Значи Килър, гледате от мизерната страна на Матплей. искаш ли да е някъде е тук? Има още кончета, има много че. Добре, все едно. Там има черни кончета.
Тя черно на Раид. Тук аз направих мостенце. Аз нямам. Иначе, верно, ние всичките ютубъри в сървъра сме тук в момента, нали? Това е яко. Ето се. Не се очудвайте защо вляза. Той ти- Да, ние имаме флай от самия рак. Подаря на плей малко розички. Ела бе, тук има и супер коне. Ай да го убием. Това не трябваше да го казвам пред присъствието. Матплей, обърни се, няма табия, няма табия. Тук има конища, къде да кажат като някакви мишки. Подарявам ти рози. О, някой, добре, че го седна ден. А знаеш, че ние тук му Да, подарявам ти роз. тук храна не ти трябва да знаеш. Не си вземи. Аз ще си взема малко паржоли. И да, Си вземи тук. Тук пишеш директно долу на Хел и Не ме те... фид, бе! Това не го знаех. Не, Човек, Аре, това храна пиши. всичките значи за матплей. къде ще е това? Ой, хора, надявам се този клип да удари 10 лайка или повече, колкото можете. Къде ще е това, бе? Не знам, но ако може наистина ударете много лайкове, то ударете много лайкове, влезнете в сървъра, играйте с него. Много е як. Просто според мен си струва да играете в него. Вижте какъв е як. Просто за билда не е толкова, така да го кажем, идеален, но от страна на плагини всичко е правилно както трябва. Като за един гордо известен сървър си е идеален. Аре ли да почваш основа? Плагини и на команд влокове. Да, иначе има такива неща. Много добре аз гледам. Вижте, тези неща, това за ето къде е, тези неща се настройват трудно, доколкото знам. Онера си е играл боя. Ревюто му види. Да, ще оставя и линк към сайта на сървъра, защото сайта лично много ме кефи мене. Ние с Матплей таковахме. Бяхме на Ларп Крисмас и си написахме пожелания към Дял Коледа. Ларп Крисмас, Да. ще го покажа. Дядо Коледа. Искам чисто нов таблет. Втора употреба. Как диаманти. Защото много ги харесвам. А ти харесваш? Една дума Искаш ли трабанка 500 20. за Коледа? А той пише Ларп PvPR, ще я малко да го бия. Ти минеш. Айде да отидем ще вземем голден гео, човек. Ей, давай, да си правим радвите мотиките. Но не, човек, аз ще правя тук конюшната. Добре, ще да се насладят хората на малко бой. Къде ти ще си PvP, защото мен много. Аз съм добър на PvP, ама мрази да хода. Не, взема се. Една супер луз. Знаеш, че аз съм си добър билдър, така че... 3 лега взимам. Ама не ги хаби всичките. Само 3. Една стрендка и една... Като имаме 6, кой искаш? Взимаме само една стрендка и една спидка там. Добре. Питам едно нещо. Ето Но няма RPVP. Ко? Но няма RPVP. Ей, чай. Ева, на Ларпент. Ау. Нещо. Ще кажа на Онера да направи. Или аз ще му помагам, ако иска Онера. Ще гледам Так, но нещо. ако види какво ще да ми отговори, като го види. Само то Дали ще спичага. му помагам. Пич, надявам се да не си хакер. Ако си заснет от него. Да. Така че всеки човек, който играе по време на наш клип, веднага ще го накажат. Стой да си изям нещата. И отивам да се бия. Клас през това време. Шматке. Да. Бай отговори. Да бе, той е хакер, Как му името? Не е хакер, бе. Обикновен човек си. Обикновен човек, дето умира. И преби го. Браузки касет беше. Дъма. Виж му сета, какво е. Про двойка. Идеално, той нашата... не, нашата про двойка. Нашата про тройки. Ей! Какво? Ютубър идва, ютубър.
Копай са. Ютубър ми идва на мене. Правим от тим. Не искам, ще го бия. Не бе, човек, той ще те смачка. Не ми пукаш това пробвам. Той вече не е ютубър. Той аз не съм. Аз съм. Все едно. Пукат. Умря ли той? Диаманти! Къде бе? Ти какво правиш бе? Не знам как си е така надолу. Доведно. Е така 5 минутки си копая надолу. След това Абе той е хеман килър, обаче това ми идва да го набия. и след това чете. Браво, какво да ти кажа друго? Так. Той чете диаманти. Аха, така. Не го направих как трябва. Килър? Не, не бива. Не съм килър. Аз се пиша. Ама не съм. Все едно. Как и да ти викам? Ба, пак съм си така. Още малко се боли. Сори, тя, ама няма много убия на то. А 50-та ми се хвачи. И да. Но дойде да ти хелпна или не? Не, един път го пребих вече. Стиг му толкова. А па и леговите ми свършиха. Ама плей, ти копай за голд. Ще върна. Искаш ти да си ни голд майнара? Шматки. По-скоро да майне. Открил съм само сега 2 диорит, 12 гранит, 248 камък и 9 айрон и 4 диамант. Много направо. Колко път трябва да ти отворим мат. Нали? Аз съм супер майнер. Точно колко път трябва да ти отворя. По-добър от тебе няма. Направо златен. Това мога да ти кажа. И това май беше 10. Да. Да, така е. Аз имам да търся пещери. Че аз обичам да експлорвам. Мен ме оставихте сам да си билдвам, така ли? Еми ти си билдъра, бе. Ние не искаме да ти се бъркаме в билдването. И аз не искам да билдвам, защото вие не искате да ми се бъркате. Ти сам насаме си мислиш по-хубави неща. Вие нещо искате да се откажа от вас ли? Не. Просто аз като дойда да строя, става грозно. Да, Ай, между другото, къщата аз не строя. Къщата не е зле. Къщата е най-лесното нещо. Айде бе, още тия гори трябва да се среща незаредените инкубации. Още тия гори трябва да се срещат пещери, па. Това по-откъдето дойде много. Ой, хора, абонирайте се за мене и за канала на Шматката и на това, Enderplay. Или Котката терорист, как искате да го викайте. Ай, стига е, штрак. Напишите добре бе. Намери Хайрам. Браво, бот ли ти отвора? Но човек, това не знам дали ми се получава много добре. Абе, не ме интересува само да имаш. заглушия за малко. Така. Така, но няма този гаден шум, нали? Абе, нали има плеча в клипа, смисъл за... Да. Той сега сигурно ще е спрял клип. Човек, аз ще взема айрани и ще... То е само 8, но нищо ще направя такова. Решетки. Айран. Добре. Нямаш проблем, нали? Не.
Знаеш ли с колко FPS ми върви на мен? Колко? 20, 30. На мен 30. Ма това не ми е. Малко лаги са OBS, но какво да се прави, все пак е добре. Нали? Клипа си става добре. Е, добре. О, тази поредица как ще я кръсти? Не знам, аз ще я кръста TTV Survival, примерно. Или... не знам, ще видя. Чай, бе. Мен ме. То спахей. Не. Да, това може да ни е новата къща. Не. Прилича просто на някаква порта, човек. Може да ни е порта на... местото. Ферма. Не, на местото, примерно. На фермата. Не знам как ти решиш там. Аз нямам претенции. Той изим всички легове, знаеш. Какво? Що с нещо се опитва да ми изподиграва. Кой? Казвай и ще го надерим общо. Не, истина, само аз си го пребия. Ние с него си общо тайно врагове. Ти да не би, да искаш да пребиеш този ютубъра. Къде е... как е? И5. Може да го пребия малко така. Ма ти сега ти на него ли сега му имаш, за да те питам? Не. Който той? Беше feed командата, нали? F и D, да, feed. Че виж някой сам да го намеря. Чек. То с ютубъра, какво си прави с ранка? Но звук. Мога да ви кажа, хора, от мене може да чуете малък звук от телевизия. Така ли? Да. Чакайте, направо сега малко ще съм. Тук ще съм, няма да съм заглушил, но само трябва на ума бързо да намеря дистанционното и да изключа телевизора. Сайдно. И така, хора, вече чуваме всичко, мисля. Але? Бати. Сега има ли някой слабак, къде да си биете? Да, то къде преди го пребих. Биеш ли го или той тебе бие? Равно. Аз не си хапнах, не хапнах си спитката. Ма за сега аз май го бия, защото съм го ударил повече пъти. Да, аз не мога да завърта мишката, нямам хубава, нямам подложка. Аз нямам подложка, ама на мен бюрото ми е по-хубаво. Айде, не. Абе, гледай го, бе, то не мере, то се хелтва сам. Как е? Не, хапна си леко. Мръсник. На мен нещо ми свърши, аре. Махам се от това PvP. Как се мънеш, защото тук има комбатлок. Хоп! Не можех! Тъпли са ме! Махай се! Баси тъпия педал! Сорите за педал. Нещо, аз мисля, че мога да си го отрежа това. То ме преби килър. Пребиха ме. Убяха ли те? Той има повече легове от мене, да дойда ли да го убя? А па и плюс това е кил аура. Не можах да се спаса. Последен шанс имам. Ти снима ли го? Да, снимам. Ако Снимам как ме пребиват. Ако върнаме килаура, Олмера ще разбере като го види. Нали? Сега се опитвам да му избягам иначе. Нещо не Аз мисля. да ти помогна. Помогна ли, казвай? Не, спаси се. Той сега ще купа малко по-шум. Дай ще видя дали имам минус все. Там. Как му е името? Да не е Нанси. Не. Тук някакви ябълки. Защо па сега аз съм единствения ютубър, бе?
Защото то е таванар. Кой? Защото то не знае какво прави. Ето вижте. Кой бе? Ами Онер, само си играе с ранковете. Какво е това? Не знам, все едно. Сигурно някаква профилактика прави според мен. Не знам за теб. Отивам в хома, това нещо в Сигурно са се киви. Почти го пих! Не ме би, но ме свършиха леговете. Казах, почти го пих! Не, това ще помана, да бе, Човек, искаше като да завършим това, не цялото, а изобщо да завършим това, просто... Искаш ли така да го оставим и за другия епизод, това да изненада? Ами браво, аз точно това ти предлагах. Еми, айде да спираме ли какво? Да. И да, хора, това беше всичко от нас двамата за този епизод. И чао.